Обращение към българския народ. Партия Българско национално обединение ме издигна под номер 22, защото прецени, че аз съм единствения от България, който съм любимец на българите и любимец на народа. Защитавам народа, старите хора, сираците. Аз ще бъда по селата, защото там са неоправдани. Възрастните баби, дядовци, нашите майки и бащи ги тормозят. Те не могат да спят спокойно, открамват и всички животни, открамват и пенсиите, тормозят ги, тероризират ги и се случват много лоши неща. Искам това да променя, зато и съм любимец на народа и президент от народа. И аз ще докажа, че с номер 22 ще отида на балотаж. Здравейте, майко и татко! Здравейте, скъпо мое семейство! Здравейте, приятели! Здравейте, България! Явявам се не за друго, а по някакъв начин, чрез моите действия, да помогна на всички вас в днешно време да се почувствате по-добри, по-здрави и по-весели. Гласувайте за Българско национално обединение с бюлетина номер 22. В политиката 27 години е кебабчета и полфок. Аз цял живот раздавам кебабчета, кифтета, топла хляб, бира и лимонада. И сега това ще раздам на българите. Биричка на старците, лимонадка на бабичките, кебабченца, кифтета. Аз ги измислих в 1990 година. Ще продължавам докато умра да давам кебабчета, кифтенца, топли питки, хляб за бабичките и дядовците, които са ни майки, бащи и дядовци, които са ни отгледали, които са ни възпитали. Това ще дам и ще обиколя всички български села на България. Обичам ви, гласувайте за 22. 22 на балотаж, 22 победа в балотаж, 22 красивото число на колата ми, 22 на егенето ми, 22 в изборите и в ЦИК. Българи, аз не съм по-лош от другите. Обичам ви, българи, с вас съм. Президент от народа, българин, народен президент. 22 гласувайте за мен. Купуването и продаването на гласове е престъпление.